Какво трябва да отговорите, когато клиентът ви пита колко време ще отнеме ремонта? Майстори, запомнете, всеки път, когато някой клиент ви пита точно този въпрос, трябва да отговорите следното. Ако всичко върви по план и както е предвидено, трябва да ми отнеме точки. И в тези точки вие трябва да сложите срока, който мислите, че ще ви е необходим. Ако всичко върви по план, този ремонт ще отнеме от 3 до 4 дни. Но номер едно приоритет за мен е да ти оставя работа и обект, от който аз самия да се гордея. Всеки път, когато вие кажете това на вашия клиент, той ще е спокоен, че вие ще свършите работата сигурно и съвестно и няма да ви пришпорва в срокове. Не забравяйте, хората ви питат колко време ще отнеме, просто защото се вълнуват, искат да знаят ориентировъчен срок, а не просто защото ви пришпорват да работите по-бързо. Това ще помогне изключително много на хората, които не са уверени в себе си и не знаят колко време ще отнеме ремонта, със сигурност точно да преценят, за да кажат някакъв срок, който те трябва да гонят. И когато вие кажете, ремонта ще отнема от 3 до 4 дни, но моят най-голям приоритет е да оставя обект, от който аз самия да се гордея и после да мога да водя клиенти, за да гледат как качествено съм работил, вие сваляте ограничението за срок и си оставяте един гап, едно разстояние, малко свобода във времевия диапазон. Няма да се стресирате толкова много за вашата работа и ще се фокусирате да може да направите обекта перфектно, качествено, без клиента да ви пришпорва и да се чуди какво се случва постоянно. Все пак не злоупотребявайте с сроковете, не дейте да фащате 5 обекта, а се фокусирайте върху това просто да свършите всичко качествено и да може клиента ви да е доволен. Следите ни във Facebook, Instagram, YouTube и TikTok за още полезни видеа, в които да научите